Здравейте! Казвам се Драгомир Димитров и днес ще ви представя темата за основите на Access Control List или на български списъци за контрол на достъп. Ще разгледаме какво представляват Access Control листите, каква роля има обърнатата маска при тяхната конфигурация и кое е най-подходящото място за конфигурирането им в мрежата. Какво всъщност представлява един Access Control? Преди да се запознаем с дефиницията, ще споменем, че по принцип рутера няма конфигурирани Access Control листи и следователно той не филтрира трафика. Както виждате на диаграмата обаче, в една мрежа може да се наложи да се ограничат определени потоци трафик и именно тук идва мястото на списъците за контрол на достъпа. Основните задачи, които Access Control листа изпълнява, се свеждат до ограничаване на трафика. Това може да бъде с цел подобряване на производителността в мрежата и изолиране на излишния трафик в съответната част на мрежата, осигуряване на базово ниво на сигурност, както и предоставяне на достъп до определени ресурси за дадени потребители или ограничаването им за други. Packet Filtering или филтрирането на пакети дава възможност за контрол на достъпа до мрежата чрез анализ на входящите и изходящите пакети, минаващи през рутера. В крайна сметка, един Access Control лист е последователен списък от разрешаващи или забраняващи правила, Permit or Deny, които са познати като Access Control Entries. Важно е да запомните, че последният ред винаги е Implicit Deny, т.е. забранява всичко, което не е позволено в по-горните редове. Стандартните Access Control листи филтрират само на слой 3 от 8 модела, докато разширените филтрират и на слой 4. От гледна точка на рутера и кога се обработва даден Access Control лист, те биват входящи и изходящи. Входящите филтрират пакета, когато той дойде на съответния интерфейс и ако се позволи това, тогава се търси маршрут за него. Изходящите филтрират пакета след като е намерен маршрут за него и изпратен към дадения интерфейс. Ключовата разлика е кога и дали се обработва пакета от ротиращата таблица. Всеки Access Control лист използва обърната маска или Wildcard Masking, за да определи кои битове от IP адреса трябва да съвпадат. Тя е с дължина 32 бита, като 0 означава, че се търси съответствие, докато единицата игнорира съответния бит от адреса. Примерите на този и следващия слайд показват различни комбинации на IP адреси и обърнати маски. Важно е да разбираме логиката на търсенето на съответствие, за да четем правилно и Access Control листите. Най-лесният начин за изчисление на обърнатата маска е да извадите стандартната маска на мрежата или хоста от 4 пъти 255. Примерите в слайда ви показват нагледно как става това. Можете да използвате две ключови думи вместо обърната маска – Host и Any. Host обозначава обърната маска от типа 4 нули, докато Any е маска от типа 4 пъти 255. На този слайд може да видите примери за това колко по-просто изглеждат командите, когато замените адресите със съответната ключова дума. Следвайте следните препоръки при създаване на нови Access Control листи. Конфигурирайте ги на Firewall и Border рутери, за да осигурите филтрация на трафика между различни части от вашата мрежа или между вътрешната мрежа и външна мрежа като интернет. Не забравяйте да конфигурирате Access листи за всеки от използваните протоколи IPv4 и или IPv6. Ако имате рутер с два интерфейса и работещи и IPv4 и IPv6, можете да имате максимум 8 Access Control листа. По един за дадения интерфейс, посока навън или навътре, и по един за дадения протокол IPv4 или IPv6. Добрите практики при конфигурирането на Access листи включват няколко основни направления. Спазване на политиката по сигурността на организацията, точно описание на целта на дадения Access Control лист, създаване на библиотека от Access листи, която да се съхранява извън рутера с цел лесна редакция или повторно използване на друго устройство.
Един от най-важните съвети е да тествате действието на вашия Access List извън реалната корпоративна мрежа, за да избегнете периоди на недостъпни сървъри и други неблагоприятни последици. В зависимост от избрания тип Access List е различно и мястото, където ще го конфигурирате. Тъй като разширените Access листи филтрират по Source Destination и протокол, този тип е най-удачен да се постави възможно най-близо до източника на трафика. Стандартните Access листи филтрират само по източник на трафика, следователно тяхното най-добро място е възможно най-близо до получателя на трафика. Съществуват и други съображения, които могат да продиктуват избора на място за конфигуриране на даден Access лист. Тук може да видите нагледно и къде е подходящото място за конфигурация. В този пример имаме задачата да използваме стандартен Access лист и да ограничим трафика от 192.168.10.0 с маска 24 да не достига до мрежата 192.168.30.0 с маска 24. Изборът на R3 е очевиден, но най-доброто място е на интерфейс G00 в изходяща посока. Надявам се, че темата за основите на Access Control листите ви е била интересна. Моля, направете и теста, за да оцените своето разбиране. До нови срещи!